според мен хората не трябва да забравят, че инструментите са инструменти и нищо повече. Тоест, това е начин да изкараш една идея от главата ти в дигиталното пространство или в някои случаи и в истинското такова пред теб. Но кой ще ти свърши работа в конкретен случай, зависи от целта, която си поставил. Нали? Смисъл, не можеш да забиеш пирон с отверка или можеш, обаче не е много удобно. Така че със скоростта, с която се развиват в момента инструментите, по-скоро проблема е как да тестваме всички или някаква част от тях, за да видим кой в момента има някакво преимущество пред другия. Но те, пак казвам, толкова бързо се развиват, че дори в един момент единия да има някакво преимущество, другите го настигат. И трябва да се избягва фокусирането толкова много върху самите инструменти, защото се получава един проблем, който често наблюдаваме напоследък. Хората губят прекалено много време, щракайки, играйки си без резултати. Може да направиш всякакви работи, реално погледнато, но за какво сте?